няколко седмици. Отиваме сега към кулоарите на парламента. Там ни очаква Благовест Кирилов от БСП. Здравейте, господин Кирилов. Здравейте. Посрещнати бяхте всички народни представители от недоволството на синдикатите, които и в момента са пред сградата на Народното събрание. Започва техния своеобразен протест или как да го нарека, протестна демонстрация. Аргументите са, че няма пари за заплати, компенсиране на инфлацията също. За пример се даде, че главен асистент от Стопанската академия взима 800 лева заплата. Как тогава да се очаква младите да се развиват в сферата на науката? Какъв е вашия отговор на депутатите конкретно от БСП, които неведнъж сте казвали, че бюджетът е най-социалният бюджет, който някога е имал? Ролята на държавата, особено в времена на социално-икономическа криза, като сегашната, е всъщност да помага на най-уязвимите, да помага на хората. И затова бих казал, че бюджетът е балансиран. Да, има повече разходи, но сега е момента да се помогне на хората и сега е момента да се заделят повече средства за това. Така че ние устояваме тази теза и се надявам максимално бързо да бъде прият бюджета, така че и антикризисните мерки да не бъдат прекалено закъснели. Въпросът е, че синдикатите в момента протестират срещу тази актуализация, която вие се надявате да бъде прията и да мина на второ четене. За синдикатите това не са работещи адекватни мерки с оглед инфлацията, повишаването на потребителската кошница, липсата на увеличение на заплати в редица сектори, в културата, например, музеи, театри, културни институти. Просто като пример го дадоха. Дискусията е открита. В момента има над 130 предложения за бюджета, което смятам, че е прекалено много, особено от гледна точка на опозицията, защото, нека си го кажем, позицията в случай на опозицията на Бойко Борисов е шизофренна за мен, защото от една страна казва, бюджетът е дисбалансиран, няма пари, от друга страна искат да се заложат много повече разходи. Освен това, техни депутати саботираха заседания, а пък същевременно казват, че е необходимо да се гласува. Така че в случая трябва да се намери синхрон между всички партии, така че да се приеме наистина една актуализация, която да е работеща и за хората. А работеща ли е тази актуализация, която сте предложили вие към момента според вас за хората? Към момента това, което е предложено, всъщност е да се удържи инфлацията, да се направи максималното според възможностите на държавата, така че да не се засили повече кризата. БСП има ли свои нови предложения между първо и второ четене? Предложения, които сега, извън тези 130 на опозицията, ще обсъдите с вашите колеги? БСП има няколко предложения, които касаят основно транспорта в малките селски региони и други подобни мерки. Но като цяло ние работихме и с работните групи за актуализацията на бюджета, така че нашите предложения сме ги дали и там. Имате ли представа защо бяха урязани парите в сектор култура, касаещи заплатите на артистите? Защото и оттам вече се надига недоволство, планират се протестни демонстрации. Защо? И освен, че бяха намалени, всъщност те очакваха увеличение, а бяха намалени. Не просто няма увеличение, няма допълнителни средства, ами онези, с които се е разполагало до сега, и те са оптимизирани, иначе казано. От гледна точка на актуализацията има много неща, които се базират на ефективното управление, което беше заложено и в коалиционното споразумение. Същевременно не трябва да забравяме както сектори култура и всички останали важни сектори, че всъщност каквото може трябва да се помогне, дори не само през бюджетни средства, но и през други програми. Да, ама аз не ви разбирам изобщо какво ми казвате. Аз ви питам конкретно за средствата. Имате ли представа? Това все пак е гласувано от вас, депутатите. Защо парите за култура не просто не са се увеличили, така както искаха артистите, но са и урязани допълнително? И говорим за 1 милион, ако не се лъжа. Мутафчиев ни гостува наскоро, Христо Мутафчиев, председателя на Съюза на артистите. Да, отново казвам, дискусията е отворена, но тъй или иначе държавата прави максималното, което е възможно в момента според средствата и така, че да помогне на всички. Тоест, това е положението, няма как повече пари да се дадат за сектор култура на този етап към днешна дата. На този етап това е актуализацията на бюджета, която прави максималното с антикризисните мерки, така че те влезат в сила максимално бързо.
Разбира се, диалогът е отворен с всичките сектори, така че смятам, че ще се намери решение за всеки един от тях. Ще поканите ли днес вие народните представители по време на бюджетната комисия или извън рамките на бюджетната комисия синдикатите, които ще протестират пред сградата на парламента, където сте вие в момента? Това е решение на председателя на бюджетна комисия. Смятам, че всички страни имат право да изкажат своето мнение на комисията, но същевременно не трябва да достигнем ситуация, която да попречи на работата на комисията. Добре. И един последен въпрос имам към вас. Той е изцяло политически. Вчера Корнелия Нинова каза, че ще подкрепите съставането на един кабинет с мандат на Продължаваме промяната. Завъртяха се обаче едни, не знам дали да ги нарека спекулации, да кажем слухове, че е възможно да поставите ваше условие, че ще дадете своята подкрепа на Продължаваме промяната, ако се направи постъпка към възобновяване на разговорите, преговорите с Газпром. Има ли такова нещо? На решението на Националния съвет не включва това като необходимо условие за започване на преговорите. Тъй или иначе преговорите предстоят. Нека да видим в какъв формат ще се случат те. Нека да видим кога ще бъде връчен мандатът за преговори и тогава ще видим как да подходим. Трябва ли според вас да се подновят тези преговори с Газпром? България повече загуби или повече спечели от разтрогването на тези договорни отношения за доставката на синьо гориво от Русия? Когато говорим за диверсификация, според мен това не означава, че трябва да изключим едната страна, за да включим другата. Диверсификация означава да може от множество източници да получаваме своите ресурси, разбира се, така че да получаваме и най-добрата цена и гаранция за доставките. Така че смятам, че трябва да сме отворени за разговор с всички страни. Включително и Газпром, за да намерим най-доброто решение за българския национален интерес. Благодаря ви, господин Кирилов, за този.